Добре дошли в сайта на Дечко.бг в онлайн училището за родители. Аз съм Светлана Картунова и съм логопед. Днешната тема е заекване при малките деца. Днес ще се опитам тази тема да представя по достъпен за вас начин. Ще засегнем въпросите за това кога и как възниква заекването при децата, какво представлява заекването като вид проблем и диагноза, по какво се различава заекване от запъване, как може да реагирате най-подходящо спрямо детето си в различни ситуации и към кого може да се обърнете за помощ, за да може да се реши този проблем. Така нареченото ранно заекване, което възниква при децата в предучилищна възраст, за първи път се е описала в англоязичната литература и все още няма достатъчно добри статистически данни, за да се разбере то с каква честота се среща при малките деца. В България доцент Миглена Симонска прави проучване в научната литература и според нейните данни тази честота е между 2 и 5%, като тук се говори за световен мащаб и в момента се изграждат такива статистически параметри и за България. Често заекването в ранна възраст не е постоянно, т.е. има епизодичност, то се появява, то изчезва. Затова не винаги може едно дете веднага да се диагностицира или да се определи като заекващо, за да може да се включи в такъв вид статистика. Накратко, какво може да причини заекването? Обикновено се смята, че има генетична компонента в неговата етиология, защото много голям процент от хората, които заекват, имат в рода си други заекващи роднини. Затова се смята, че има определена наследственост, но все още научните данни по този въпрос са спорни. Други говорни езикови проблеми също могат да съпътстват или да предизвикат такава дисфлуентност, както и някакъв вид изоставане в развитието. Много често пък така хората с заекване са с една много висока интелигентност, която пък провокира едно добро разбиране, една силна чувствителност към този проблем. Затова това в някакъв момент може по-скоро да утежни самите прояви. Но при малките деца в хода на овладяване на езиковото развитие се смята и, че може да има разлики в мозъчното продуциране на езика или по-конкретно поради различното локализиране на мозъчните зони на езиковите процеси. Всеки езиков процес може да използва ресурси от различни мозъчни структури и когато тези ресурси, тези мозъчни зони не са подредени по обичайния алгоритъм, може да настъпят така проблеми в говоримата реч. Друго възможно обяснение е всъщност обяснение за проблеми в взаимодействието на мозъка с мускулите, които задвижват говора. Хубаво да се обясни, че не винаги нарушението на плавността на речта в една ранна възраст, говориме между 2 и 5 годишна възраст, е заекване и се диагностицира като заекване. Много често това е проява, която може спонтанно да отшуми и до петата година по никакъв начин повече да не се проявява. Смята се, че има периоди на една нормална дисфлуентност в детския говор, която всъщност се смята за нормална част от говорното развитие при малките деца и не е задължително тя да се развие като заекване. Тя се смята за една нормална, нарушаваща речевата плавност проблематика, която може да се израсте. Какви са обаче ранните белези за заекване? Обикновено се наблюдава неговото начало между 18-я и 24-я месец.
Това е също и възрастта на първите изречения. Това, неговата поява, особено с съпътстваща развитието на речта при децата, много силно може да безпокои родителите, но в тази възраст е добре да се направи една преценка, една диагностика и да се вземе предвид темперамента на детето, да се прецени доколко тази проява се появява и отшумява, има ли определени ситуации, които могат да я провокират. И тази трета година така е много подходяща за една цялостна комплексна диагностика на развитието на детето и на психичните процеси. Ако обаче до петата година тази проява не изчезне или се появява и изчезва, но на 5 годишна възраст и малко след това детето все още продължава да има тези затруднения, е добре да се потърси специализирана диагностика за проблема, да се установи дали това е заекване, и обикновено това го прави логопеда. Други ранни белези на заекването са след петата година, но в предучилищна възраст, когато децата в детската градина започват да общуват, да се натоварват с тази непредвидимост на игрите, на връзките с другите и всъщност формират своите умения за комуникация. Това също изразходва една психична енергия, която може да задълбочи или да изясни наличието на такъв вид проблем, понякога може и да го провокира. В тази възраст децата са много чувствителни, когато ги критикуват или когато правят забележки за такъв вид проблеми. Затова е добре, когато е ясно, че детенцето има проблем с заекване, да се намали честотата на устното изпитване в училище или в предучилищната възраст, да му се предложи алтернативна форма на изпитване или да бъде с малко по-специален подход, както и да се говори с неговите съученици как да подхождат към него и че понякога е добре да проявяват малко повече търпение и да бъдат по-толерантни. Принципно, ранното заекване не е лесно за диагностициране, затова може да изисква малко по-дълъг период на наблюдение на детето и по-дълготрайно консултиране на родителите. Има създадени специализирани диагностични инструменти, които се отнасят специално за ранното заекване. И освен една логопедична консултация, е добре да се направи консултация с психолог за едно цялостно обследване на детето. Важно е също така семейната среда да бъде проучена и да се даде ясна сметка доколко всъщност една домашна семейна атмосфера е благоприятна, доколко е спокойна за едно детско развитие и по какъв начин оказва влияние върху такъв вид проявен проблем. В тази ранна възраст върху детската психика могат да окажат влияние събития като смяна на жилище, дълго или динамично пътуване, някаква стресова ситуация, свързана с уплъх или с някаква така по-драстична, драматична случка, развод, загуба на роднина. Децата имат различна преработка и често може по-дълготрайно да има ехо, да има последици от един такъв стрес и той да се прояви не веднага, а по-скоро отложено във времето. Като обобщение е добре да се каже, че едни основни маркери за ранното заекване е неговото възникване между втората и третата година и че всъщност то може да продължи между една и три години и да премине в така една стабилно проявена нарушена плавност на речта, а може и да отшуми. Ранното заехване и нормалната нарушена плавност на речта, която така или иначе се среща в говорното развитие на децата, имат сходни елементи. Затова тяхното разграничаване или тяхната диференциация в чисто професионален план също се определя със специфични диагностични инструменти. Това ранно заекване също се определя и като еволюционно заекване или заекване на развитието, но ако такъв вид заекване се дължи на някаква неврологична компонента, на някаква неврологична увреда или проблем в развитието на детето, то вече може да се определи и като едно неврогенно заекване.
Друго от голяма част от така широко популярните термини, които са извън, които също се употребяват извън професионалната общност, е запъване. И то е различно от заекването. Тоест, заекването може да бъде част от запъването. И когато се диагностицира и се работи с заекване, когато намалеят симптомите на заекването, тогава може вече да се види и чистата симптоматика на запъване. Тоест, те могат да бъдат, да се срещнат заедно. Запъването е проблем, който обикновено се наблюдава в един дългосрочен план и е свързан с езиковата компетенция, с изграждането на езиковите процеси. То представлява по-скоро една нарушена плавност на говора, една много честа динамична смяна на тази плавност и има най-различни така наречените дисфлуентности, които могат да са много повече, отколкото е характерно за заекващите хора. Често се поставят паузи в говора, говорът може да бъде прекъсван, да има нарушена интонационна изразителност или така наречената нарушена прозодичност, което обаче не се подчинява и разваля семантичните и структурните езикови правила. Възможно е също така да има една така силно изразена допълнителна артикулация, допълнителна произносителна моторика при запъването, което е също един от, така, от критериите, които правят диференциация. Понякога то може да започне самото запъване като така едва забележимо състояние и да бъде и в хода на други нарушения, като хиперактивност, като обучителни трудности или комуникативни затруднения. Независимо дали се прави диагностика на заекване или на запъване, логопедът снема анамнеза или данни за детето, с което се работи. Търсят се причини в ранното детство, в раждането, събират се данни за всички основни етапи от развитието на детето, фамилна анамнеза, медицинска анамнеза, ако има ранното развитие, както и вече от всички хора, които работят с детето, това са учители, педагози, възпитатели и евентуално, ако има, и консултация от психолог. Препоръчително е да може да се направят видео и аудиозаписи на речта и на поведението на детето, защото техният анализ е една много ценна така информационна база данни и може да се проследи развитието или повлияването от прилаганата терапия. Освен всичко това, което изредих, в диагностиката може да се включи и едно измерване на тежестта на проявата, както на заекването, така и на запъването. И е характерно, че по-характерните симптоми при запъването изпъкват, когато имаме една неформална, импровизирана реч, когато речта не е структурирана, не е подчинена на някакви ритъмни правила, както обикновено поставят такива правила четенето. Обратно, при четене, особено четене на глас пред публика, хората с заекване срещат много по-големи трудности и е въпрос на тренинг, защото пък има методики, които се основават изключително на базата на четивната техника и те също са доказани като много успешни. При терапевтичните програми, въобще при всяка една терапия, която се започва с заекване, първо се обяснява анатомично, физиологично структурата на вокалните органи, организацията на гласа, причините за заекването и неговия механизъм и какво представлява така планираната терапия за заекване, какво би включвал този индивидуален план, който ще се предложи на детето. Почти всички методи включват и работат с родителите и близките на заекващия, като към тях се отправят съвети за поведението им, как да се държат, как да реагират на заекването, каква да бъде промяната на речевото поведение на родителите на детето към самото дете и на всички, и всички негови близки.
И има и програми, които се базират изцяло точно на такива стратегии. Други методи за терапия с доказана ефективност са и свързаните с контрола на речта в различни ситуации и съпроводените с тях техники за постигане на плавна реч. Всъщност най-важното е детето, с което се работи, да може да пренесе техниките, които са упражнявани в кабинетни условия, в една нормална социална среда, в която то наистина да може да реализира по-добра реч. Тази нетерапевтична среда е обвързана с своите силни влияния, със своите емоционални натварвания. Затова всъщност този пренос на умението е от особена важност и една много така висша проверка за въздействието и успешността на терапевтичната програма. В момента вече има електронно базирани, интернет базирани приложения и тренировъчни програми, с които се работи за заекване и за терапевтиране на неговите прояви, като тази модернизация позволява да се правят терапевтични сесии от разстояние, както и да се улесни достъпа до различни специалисти, т.е. да се премахне факторът дистанция. Най-честите въпроси, които обикновено вълнуват родителите и с които идват на консултация, са дали това наистина е заекване, самия термин плаши, създава предпоставка за една тревожност, кога ще отмине, няма ли да може от само себе си да се разреши проблема, какво могат те да направят в домашни условия, често обясняват много подробно какво вече са направили и така интуитивно мога да кажа, че родителите реагират изключително добре, изключително подходящо към децата си. Въпреки всичко, специализираната помощ включва съвети, които много ще помогнат и при, особено при родителите, които имат желание активно да участват в този процес. Какво може да се направи от страна на семейството към детето. Всичко това, колкото и да касае така едни индивидуални консултации, така може да се обобщи в някои по-общи съвети, както за откриване и установяване на проблема, така и при самата терапевтична работа. И така, хубаво е да се обърне внимание, ако детето започне да повтаря често фрази или думи, ако започне да повтаря звукове или стрички при говора си, независимо дали в началото или по средата на думата, ако започне да удължава малко по-нетипично определени звукове, добре да се следи за едно напрежение в говора и въобще в цялостното поведение в тялото на детето. Това нещо неминуемо влияе на мимиката и на лицевата експресия, забелязват се едни съдружни движения, които са много видими и които са много показателни. Детето видимо изглежда, че се мъчи да говори. Също така може да се следи за различно говорно напрежение при издигане и при натварване на гласа, както и дали детето избягва ситуации, които изискват повече така вербална комуникация и дали те са притеснителни за него, дали се опитва по някакъв начин да отсъства от тях или дали спира да говори в такива ситуации. Също така е добре, ако имате подозрения или сте почти убедени, че детето ви има заекване, не се опитвайте да го карате повече да говори, за да сте сигурни дали е така или не. Най-добре е да се обърнете към специалист. Понякога в стремежа си да не искате това да се случва, родителите забраняват на детето да говори неправилно или се опитват всячески да постигнат правилност на говора сега и точно в този момент. Добре е да се опитате да комуникирате с детето си в някаква естествена ситуация, докато правите нещо друго. Например, докато се храните. Защото при дъвчене проявите на заекване намаляват и вие ще можете да видите дали детето ви се опитва да се справи и какви са неговите механизми за справяне с този проблем.
Хубаво е да намалите критиките и да не давате постоянни съвети, като поеми си въздух или кажи го пак, или повтори този звук или тази сричка. Също така е хубаво, ако имате такива подозрения, да не карате детето си да чете на глас. Особено пред роднини или пред цялото семейство, или да изисквате да го прави с цел да избегне заекването. Хубаво е да изчаквате детето си, а не да го карате да повтаря изказванията. Или ако искате то да повтори, го направете под формата на не те чу добре, нещо шумно имаше и не те разбрах. Тоест, измислете повод, по който то да го повтори, но не с директната подкана. Повтори, че не говориш добре. Позволявайте му, изчаквайте го да завършва изказванията си. Това е особено важно и така демонстрира едно уважение към детето и така много силно го мотивира. Хубаво е сами да поставяте паузи в собствения си говор и преди да отговорите нещо на детето. Тоест, не говорете по-бързо от самото дете. Затова един от основните съвети е вие да говорите по-бавно детето, за да му дадете друг ритъм на комуникация и друг ритъм на организация на говора. Също така, когато говорите, спокойният зрителен контакт, спокойното излъчване на тялото ви също много може да помогне така за цялостния статус и за организацията на комуникацията с вашето дете. Може би като заключение, важно е винаги да се обръща внимание на трудностите в говора на децата, защото това е основното средство за комуникация, което ние искаме да се развива по най-добрият начин. Добре е на време да се търси консултация и да се търси консултация от специалист. И в една много голяма част от случаите ранната намеса е фактор, който може да подсигури един оптимален крайен резултат или напълно изчистване на проблема. Аз ви благодаря, че споделихте това време с мен. Желая ви здраве и весела подготовка на зимните празници!